Ще си поговорим за една методика, която вече става междудисциплинарна. Това е ехография на мускули. Така или иначе, ултразвука се използва в диагностичен и терапевтичен вид. Вие имате много голям опит и познание в терапевтичната основа, в диагностичната ще се опитам да поговоря малко. Да. Това е характеристиката, която всички я знаем от ученическите си години и ще разкажа какво трябва да се случи, ако работим за ехография на мускули. Първо трябва да имаме апарат ултразвуков от висок клас. Много е важно, защото това е обработка на време, сигнали, характеристики и други, иначе няма да получим добър образ. Линеарен трансдюсер, при някои изследвания е възможно и конвексен, 5-7 до 14 МГц. Колкото ако искаме да изследваме по-повърхностна структура, не е необходим трансдюсер с по-висока честота. Например, в козметиката и във всички фирми козметични, които ги познаваме, всички кремове се тестуват с ултразвук, но то е между 20 и 25 МГц и съответно се вижда кожа, подкожие, за да може да се види докъде отива крема, който трябва или там съответната субстанция да влезе. Обикновено се използва бимод, цветно кодиран доплер, особено при съмнение за тумори, триплекс система и по-рядко пауър или мощност от доплер. Гел, който трябва да е водно разтворим, никога абразивни частици, които за разлика от неврофизиологията веднага ще поунищожат трансдюсера. Пациентът да не е намазан с крем или нещо, което да служи като филтър, легнало, седнало или положение, даващо възможност за добър и непрекъснат контакт с трансдюсера. Изследваните мускули трябва да бъдат отпуснати. Сега, тъй като коментираме за тия работи, ще ви кажа какво огромно значение има тези фактори, които могат да окажат влияние върху самото изследване. Първото е натиска. Съд никога не се компримира с трансдюсер. При мускулите, при вътрешните органи това не е само допустимо, но и необходимо. При мускули коментара за различните мускули спрямо тяхната характеристика е различен. И автори коментират, че натискът, приложен върху мускули по време на изобразяването, влияе върху определение на размера на мускула. Също, тъй като предизвиква определена промяна, която според тях би попречила на правилното измерване. Въпреки че в повечето проучвания се съобщава, че минимален натиск на изображение обикновено не представлява обективна мярка за налягане. Автори като Остокс, който е една голяма група, която се занимава с това нещо, изследва ефектите на силата върху мускулната дебелина с тензометър. Когато са приложени около 0,5 или по-високо налягане върху мускула, който ще изследваме, дебелината на вастус латералис намалява в сравнение с налягане от 0,2 и това е минималната откриваема сила, която не притиска видимо кожата. Това е много важно според някои автори, за да измерим мускула правилно. Позициониране на пациента. Пациента обикновено, когато се правят другите изследвания, е легнал с малки корекции от наша страна как да застане. Размера на бедрения мускул, автори доказват, се влияе от позицията по време на сканирането, т.е. седнало, изправено или легнало положение, докато размерите на мускулите на врата и долната част на гърба не се влияят от позиционирането. Тук се коментират гравитации, самия мускул и така нататък. Този начин за позиционирането, статията имаше и втора част, в която се коментира, че влияе върху това дали пациента би се повлиял от физикални методи на лечение в зависимост от неговата позиция, в какво седнало, легнало положение и на кой мускул се прилага.
Ефектът от продължителната почивка след промяна на позицията е изследван на vastus lateralis и rectus femoris. Показано, че cross-sectional ареята на vastus lateralis намалява през първите 15 минути след почивката в легнало положение, докато rectus femoralis не се променя в рамките на този период от време. Големината на промените на vastus lateralis, измерена с ултразвук, е сравнима с докладваните преди това данни на бедрения мускул, получени в КАТ. Основният златният стандарт в изследването на мускулите е КАТ и магнитен резонанс. Двете методики са неизвестни, познати, но си имат така различни, как да кажа, неща, които възпрепятстват поголовното изследване на пациенти. Цената на единия, при другия рентгеновото натоварване и съответно възможността по-късно да бъде изследван. Така или иначе ултразвука на мускул се използва в биопсии, нервно-мускулни заболявания, травми на мускули, възпалителни тумори, скрининг на пациенти с генетични заболявания, мониторинг на мускулни заболявания, спортна медицина и мониторинг в рехабилитацията. Не е достатъчно тъмно, но това е идеята как да се постави трансдюсера. Трансдюсерът при изследване на мускули е перпендикулярно на мускула, който изследва. Допускат се варианти, ако положението и позиционирането на пациента не е достатъчно добро, то да е под някакъв ъгъл, така че спрямо изследвания мускул да е в право положение, но да няма това наклонено, защото няма добра контакт между трансдюсера и съответно изследван мускул. А за да се получи образ в ултразвука, трябва цялото излъчване от трансдюсера да отиде на съответния обект или мускул, който е изследван, да се върне и да се обработи съответно бързо. Малко по-натам съм дала сонографската характеристика на кожата, мускулите и така нататък, което трябва да се види. Тук, за съжаление, има силна светлина, са два среза трансверсален, това е един много сериозен учебник и лонгитудинален срез. В двата се изследва, както се изследва в покой и в динамично състояние, и тук хистологичните характеристики и работи. Ето, например, този мускул се разбира, че е мускул бицепс брахи. Това е съответната анатомична структура. Това са мускулните фибри, които са хипоехогенни, разделени с хиперехогенна септа. Че това не го мога да го видя. Която свързваща и се получава един ефект на гребена. Този ефект на гребена е наличен само когато мускул е здрав. Тук ми е по-лесно да го погледна. Как са... Това ли? Да. Това не го виждам, аз ще съм... Да. Тук са единствения орган, където може да се видят на живо клетките на миоцитите. Миоцита е най-голямата клетка в нашия организъм и нейните ядра са тия така наречени черни точки, които се виждат на ехографския срез. Това е една характеристика на ставата. Сега само да кажа, ултразвук през кост не минава. На принципа на ултразвука са ултразвуковите остеометри, където ултразвука, където има остеопения, навлиза повече, където няма, се запазва. Така, след което е съответно хрущяла, сухожилието и съответния мускул. Така или иначе, то е нещо, което е основата, златния стандарт в спортната медицина, всички тенисисти, футболисти и други непрекъснато се забавляват. Това е ултразвуковата анатомия. Представила съм ви кожата, подкожието и съответните мускули гастрокневиус и съответния ехографски срез горе. Има до известна степен разлики, тъй като анатомията, която знаем, няма така някакси не сме изучавали, че между тях трябва да има определена тъкан, било фиброзна, било масна тъкан, но тук това нещо е задължително в отбелязването, защото то може да ни покаже дадена патологична структура или да я скрие. Как се маркира мускул за ултразвуково изследване? Това е АБ-то в миологията. Анатомичните ориентири, ултразвуковите настройки и методите за анализ са основата на добрата оценка в изображенията в ултразвук.
За всеки мускул има определени костни ориентири, именно защото ултразвук през костни минава и повърхностни маркировки да се идентифицира положението на мускул. Възможно най-близко до средната част на корема на мускула. Мускулите са горе-долу 680, но защо са толкова? Други казват толкова. Например, мускул, който може да бъде двоен, ни помага да сме по-чаровни, ако имаме тръпчинки, и подобни тип вариетети са преброени в по-голям или по-малък смисъл. Ето, например, за квадрицепсите, адукторите на тазобедрената става се поставя кожен белег на половината от разстоянието между големия трохантер и страничния кондил на бедрената кост. Тази линия се удължава периферно през предната и медиалната част на кръка, да се получи последователно изображение на квадрицепсите и адукторите. Ултразвук, ако се работи на мускули, не на стави, се работи много бавно и, как да кажа, изтърпение. Той има своята значимост, ако се спазен апарата, трансдюсера и всичко. След това се поставя знак на 30% от тази, да кажем, това разстояние на дисталния край на линията между латералния бедрен кондил и латералния малеолна глезен. Това съответства на средната част на гастрокнемиус и солеус. Процесът се повтаря 3 пъти и се осреднява, ако трябва да се направи екзактно и би ни послужил в някакви по-сериозни неща. Какви са основните части на изследването? Да видим има ли променена ехогенност. По принцип ехогенността е изоехогенна. Това обикновено е свързано с определя се на шията с стерноклеромастоидеус, изо и хиперехогенно. Интензивност на ехото и сивата скала. Тази сива скала, която се говори, е основата непрекъснато да се коментира реалността на методиката, да се приема или да не се приема за маркери. Щатите, които използват в гатлайна си задължително, когато се взима биопсия, ехограф, за да може да се вземе от болна и друга част. Сега излезе една голяма статия, че ултразвука заради невъзможността сивата скала да бъде диференцирана, въпреки че има и 6 програми, които дават определено ниво на силата, но то не е маркер, който не е нещо, което можеш да го видиш. Първо има значение изключително опита, дали само се пуска апарата и се гледа, т.е. човека зад апарата дали го познава достатъчно добре, дали би променил гейна, дали би направил тази реалност на картина. Т.е. има огромна субективност, необходим е голям опит и най-вече невъзможността сивата скала да влезе в някакви реални преценки. Промяна в структурата, зато и трябва да се познава и невроанатомията, асиметрия в структурата ляво-дясно, промяна в големината на структурата, кръвоснабдяване, функционални проби. Напоследък влезе еластографията. Това е софтуер. Този софтуер се мъчиха определени фирми в света. Така иначе го направиха 5 фирми, го продадаха на хората, които се занимават фирмите с ехографии. Една част го сложиха и той не е един, той се различава в отделните ехографии. Мъчиха с черен дроб, други структури, след което се помъчиха в невросонологията и накрая в момента идеята, че ще помогне в мускулната диференциация и 3D. Между 3D и 4D в ултразвука има голямо значение. 4D в реал тайм, в реално време оценка, т.е. трябва апарата да е висок клас и той е висок клас, да направи много бърза промяна и да може да оцени, т.е. структурите, през които преминава. 3D е софтуерна история. Той върти, гледа, бавно се работи и после прави един образ, който е просто от всичките изображения, които е направил до този момент. В момента е голям хит в това нещо, но какво казват? При ултразвуковото изображение със свободна ръка, зависимите от оператора вариации в приложението и движение могат да доведат до грешки в реконструираните образи. Тоест оператора, ако не е хванал някакъв
кубитален тунел на ръката, би трябвало да има стабилна ръка, за да премине през съответната големина на мускула, да може реконструкцията да е правилна и да няма отклонение. Ръчното управление на трансдюсера оказва влияние върху оценката на размера на скелетните мускули с ултразвук в степен на 3D. И пак се коментира пък от други автори, че това е гъвкав метод във връзка с изобразяването. Така или иначе 3D-то се използваше, тъй като много трудно основно за малки мускули. Но големите мускули, общо взето 2D-то можеха да се оценят, се смята, че това е добре. В момента това от 2024 стадия се смята, че 3D-то трябва да започне да се коментира и в големите мускули, където зрителното поле не може толкова добре да обхване мускула по всяка точка от дължината и затова тази реконструкция трябва да стане чрез 3D. Едновременно, тъй като той сканира много неща и той е, да кажем, един образ събран от много информация по пътя, не е в реално време, той може да спорят други автори много грешки при регистрация на изображение между множество сканове. Според автори проучване на фантоми, тъй като доста проблеми станаха, това е много необходимо, както и МГ-то във връзка с изкуствения интелект за оценка за движението и затова се изучават. Има страшно много програми в света. Се коментира, че ако се използва ето този натиск, който преди това имаше друго мнение, при множество завързване трансдюсера, то би могло да смекчи тия несъответствия. Така, измерването коментира се, че мускулното количество може да бъде измерено като площ на напречното сечение, cross-sectional area или мускулната дебелина, а количеството на мускула може да бъде измерено като ехоинтензитет. Тоест, това са основните критерии, които трябва пък функционално, след морфологично, като сме видяли, да дадем пълна оценка на мускула. Измерването на един мускул е по-трудно, тъй като от голямо значение да се измери максималната мускулна сила на единичен мускул, а точката на максималната мускулна маса е различна за различните мускули. При някои мускули зрителното поле не е достатъчно голямо и следователно крос-секционалната арея на мускулите не се вижда напълно и затова ехоинтензитета не може да бъде измерен по тази повърхност на мускулите и затова се създава една група, която не може до този момент да има пълно съгласие тези много важни критерии как трябва да се измерват. В момента голям хит е в света така наречената саркопения. Това е термин, предложен за пръв път от Розенберг 1989 година и се характеризира с прогресивна загуба на скелетна маса, свързана с стареенето. Намалява се функцията и силата. Около 2016 година се създадаха центрове за контрол и превенция на заболяването, които одобриха международна класификация за саркопенията като самостоятелно заболяване, което може да бъде в по-ранен период започнало или по-късен. Тя сериозно влошава здравето на възрастните хора и увеличава рисковите от падане, фрактура, увреждане и смъртност, особено при тези с хронични заболявания. Диагностични критерии не са унифицирани и диагностичният индекс на саркопенията включва скелетна мускулна маса, мускулна сила, обикновено отразява силата на захват. Дори някои автори с динамометъра изследват физическо представяне, обикновено отразява скоростта на походката. Така, това е саркопенията, заради която в момента хитово се следват мускули. Невромускулни нарушения, това са при доста тежки генетични заболявания, водят до структурни мускулни промени, които по принцип могат да се визуализират с ултразвук. Какви са основните нещо? Едното е атрофията и интензитета на мускулното ехо. Атрофията може да се обективизира чрез измерване на мускулната дебелина, докато инфилтрацията на масна и фиброзна тъкан увеличава интензитета на мускулното ехо, т.е. мускулите стават по-бели при ултразвуково изображение. Важно е при тия заболявания да има
така сравнително поредно наблюдение, за да може да се сравни. Ако за пръв път се види такъв мускул, той може да се прецени или мускули като патологични, но самата промяна като характеристика няма как, ако няма предишна информация, да се опише. Интензитета на мускулното ехо трябва да бъде количествено определен, за да се коригира, свързаното с възрастта увеличение на интензитета на ехото и разликите между отделните мускули. Мускулни дистрофии. В предклиничния случай на болни с мускулна дистрофия изследването е без промени в мускулите, тъй като мускулната структура все още до голяма степен е непокътната. Това е както в ЕМГ-то, ако е с Гилен-Баре, трябва да мина 2 седмици или повече, за да има идентификация или какъвто и да е прерязване на периферен нерв. Когато първите клинични признаци станат очевидни, ултразвуковото изследване е абнормно, като почти всеки пациент показва повишена мускулна ехогенност и финно гранулирано мляко, такова стъкло, т.е. едно на стъкло, което е счупено и така едно като замазване става и ултразвуков външен вид. Т.е. тази промяна на това стъкло е доста видна при това нещо. Спинална мускулна атрофия. Изследват се мускулите при определените заболявания във връзка с тяхната генетична промяна и заболяваност, общо взето са дефинирани. И ето тук на СМА-то има нещо интересно. С времето СМА-то е 4 вида във връзка, основно с БИМОД се коментира и какво се изследва, то малко по-късно диафрагмата се оказва, че въпреки, че клинически има промяна, нейното, как да кажа, изследване ехографско е запазено без някаква увреда. Тук се коментира за едно изследване, това също сме го наблюдавани при пациенти с Добре, с удоволствие. Добре. Миопатия на съответното изследване, като силни корелации с клиничните измервания на функцията, изключително интересно, но ето ви двете промени, за да забързам, няма да ви говоря. Коментира се диагностичното отношение при миопатии и миозити при хроничните форми с включване на телца. Остър болков синдром в мускула без морфологична промяна няма как да се види. Така, при деца се коментира и при чувствителността на метаболитните миопатии, че е по-ниска и съответно други работи. Това е коментара, че ултразвука би могъл да намери най-доброто място за МГ изследване и някакви такива коментари за неговата достоверност. Това е проблемите на метода, но така, спортната травматология изключително с това се занимава и съответно спортната рехабилитация. Основна пресни травматични мускулни лезии, много лесно се оценява хематома, който е признак на мускулно разкъсване. Идеално време между 2 и 48 час, преди втория не е станал, 48 час вече излиза и се разлива, съответно лезии, осификация. Рехабилитацията е изключителен мониторинг, но тъй като нямаме време, няма да ви разказвам. Това е при параспиналната мускулатура, какво се случва. Това е при болки в кръста, каква е разликата между здрави и болни пациенти, някаква, как да кажа, някаква реалност, някаква действителен маркер. Болки с хронична болка в долната част на гърба. Това е в момента, в който съвсем нова статия, ето 24 септември, дали толкова в травматологията, в рехабилитационната медицина ултразвука е точен за реална преценка. Това са тумори, няма как да видите заради осветлението. Ето ви. Моля ви се, аз бързичко си го кажа. Ето един малигнен тумор. Това са вече още по-малигнени, колкото е по-един тумор кръвоснабден мускулен по-зле. Това е езика, който често го изследвам. Ето 2 тумора на езика в нашата клиника диференцирани. И това е състояние на проблема в света, какво се прави и какво трябва да се прави. Това, тъй като в космос става същия проблем, са им сложили едни маркери и те трябва точно там да видят чрез телемедицина.
Това е изкуството на мускулите, където колегите доста се учат ехографски по света, но и представят някакви работи. Благодаря ви за вниманието. Много благодаря на моите.